днес бихме искали да поканим при нас да се присъедини една много колоритна жена. И ще видите коя. Когато говорим за знаменитости, за личности, за празнуване на живота, мисля, че тук при нас няма по-идеален човек от Катерина Огнянова. Добър ден, добре дошли в това кралство на красота, здраве, успех, признание. Боже, виждат ли ме хора или вече тук заслепени всички, както и аз? Добре, че пие витамини, нали имаме добро зрение все пак. Искам малко да се скрия. Все пак искам да видя всеки един от вас, ваши прекрасни очи, които се светят. И искам да... Първо, толкова ми е готино, че съм тук и две мои бебошки ги гледат баби вкъщи. Даже нямам чантичка, адаптирам мляко. Това нещо невероятно. И не мисля даже за него. Значи, толкова готвих се, толкова си мислих какво трябва да кажа, да не забравя. Нещо много важно, обаче всеки човек, който излиза тук, има винаги ограничение. Аз се помолих за 9 минути, не 7, 9 минути имам. И искам да кажа, че тази компания, това за мен просто такова райско местенце. Аз не говоря само за пари, защото, както аз винаги казвам, пари можеш да изкараш и да крадеш. Всеки си избира какво иска да прави. Аз съм тук за това, че ти можеш да споделиш със всеки човек, всяка една секунда, със свой опит, например, или с някаква препоръка гореща. И когато споменавам за знаменитости, според мен всеки в тази зала е знаменитост. За своята роднина, за своите деца, за своите родители и разбира се за цялата планета. Защото всеки един от вас някой ден си взява решение. Аз искам да бъда тук по-лесен. И ако някой, например, се мисли дали трябва да валезна, дали трябва да стъпя, това нещо неизведено, заповядайте, тук си просто рай. Повярвайте. Много се вълнувам, даже не толкова се вълнувах в родилното, както сега. Не, защото аз между другото за 3 години толкова често посещавам това родилно, че вече крайно време да излезна и на сцена. И искам да ви кажа, че когато някой ми пита с какво се занимаваш, защото ти си създаден на сцена, ти трябва да играеш, ти трябва да работиш може в някакъв театър. И аз казвам тук за мен всичко, особено такова партньорство. Той е сладур. Само да не кажете на неговата съпруга. Това нещо толкова приятно, това толкова те прави горд. И аз знам, че тези мои приятни и любими парфюмчета, които той ги изпипнал със своите прекрасни старателни ръчички, Ловенли, нали, всички ги ползват. И аз много ги обичам. И това толкова ми харесва. Ти не казваш, че ти работиш там, не знам, не можеш да даже да споменеш някакво готино име, а ти казваш, ти партнираш с Брюс Уилис. Готино? Солидно? Да. Аз не искам сега да говоря, нали, за такива звезди, които може би някой от вас в залата мисли, кога ще го видя на живо? Обаче има в зала лидери, които вечерили с него, нали така? Господин Димитров, твърди, има и снимки. Аз искам да кажа, че всеки един знаменитост е звезда. Какво ме накарало и защо съм стартирала? Аз бях най-гадният той кандидат, знаете, който нищо не иска, не го интересува, така ли иначе ще живее 103 години без ваше алое. Добре, че Юлиан Огнянов беше мега търпелив заедно с Таня Досева и дали ми време да си взема мое решение. Такова решение взех точно в такава зала, в подобна зала имам предвид, когато на сцена поканили една дама, която, да кажем деликатно, доста по-рано родена. И тя получила тогава и титла, своя заслужена висока титла. Аз тогава там, не че сега говоря перфектно, обаче тогава изобщо не говорих, но разбирах, че тя звезда и трябва да аплодираме. Но тя с такава душа просто разляла тая душа на цялата зала и аз тогава на такова мероприятие, затова не за изпускане подобни мероприятия. Тук такава енергия, просто аз днеска влизам в зала, направо вълна цунами. И добре, че не вълна пандемия, защото тая пандемия просто ни разхвърлила. Добре, че не се събираме в зали, добре, че не
успех за всеки. За мен всеки в тази зала и не е важно в каква титла, колко бонуси. Аз днес как видях свои вече изкарани бонуси и си мисля, толкова ли? И похвалих се, разбира се, на останалата публика, която още продължава да не ми вярва. Не ме интересува. Аз ги похарчих с голям кеф и вече имам... сега имам и още по-голям стимул. Имам две сладурчета, които ме наричат маминка. И аз просто знам, че няма спиране и мисля, че всеки партньор, ключов, не ключов, никога не давам някакви титли, звания. Всеки човек минава през някакви периоди в живота си. Обаче всеки човек, който някак се свързан с ЛР, мисля, че няма такива, които могат една сутрин да вземат решение. Нещо това смотанко, трябва да тръгвам от тук. Така или иначе всички сте в тази невероятна сектичка, ще ползвате продукти до края на живота си и ще ги препоръчваме от сърце. Аз знам, че компания просто такива неща приготвя за нас. Мислят 24 часа тия хора там просто пият MindMaster да мислят още по-ефективно и да бъдат още по-полезни. Аз искам просто да тръгна днес от тази зала и аз няма да спести нито една емоция. Аз няма да скрия това нещо или тази магия, при положение, че сега съм малко в къщичка, така душевно, знаете по каква причина. Обаче, ако приключим тема с мои сърцеви нотки и да видим на душевния, аз искам на всеки един българин да ви благодаря за това, че вие приехте в свои къщи, в свои сърца всяко едно украинче. Аз ви благодаря, че много деца вие им подарихте една просто толкова сигурна сутрин, една слънчева, подарихте много прикритки. Вие отворихте своите души и сърца. Аз съм благодарна и горда, че моите деца са българи, че те говорят на български език. Че уважават български традиции и ние ги спазваме вкъщи и това нещо просто толкова ценно. Вие, и ако някой, защото ние доста пътуваме благодарение на ЛР, ние много пътуваме по света и, например, има такива хора, които казват, България, какво България? Аз веднага скачам като едно злобно куче, казвам, моля. И вие сте просто толкова невероятни, толкова топли, толкова душевни. Аз просто 7 години, кажем, живея вече тук. И даже когато успях да припърна тук да взема моите родители от Украина и баща ми няколко седмици ми каза, ой, не знам дали бих искал да живея в държава, когато ти не разбираш език и теб те не разбирате, така нататък. Май трябва да тръгвам. Аз казвам, спокойно, толкова има вина тук, погледни сирена, къде ще тръгваш, той си тук мирно. И той сега ми каза, тук наистина толкова топло, толкова душевно, толкова, не знам, вие сте просто като... той има усещане, че той е тук роден и той вече даже научил леко по леко български, даже мисли, че говори по-добре от мен, но аз не му казвам това. Затова просто искам да благодаря на всеки, благодаря за тази невероятна възможност днес да си сложим тези топчета, които вече хванали прах в това майчинство, високо платено и който пак благодарение на компания, между другото. Аз даже и в заключение, аз помня когато преди 5-6 години, когато Юлиан ме тормозил просто да стартираш. И аз казвам, Боже, колко можем да говорим за това ЛР? Това нещо е нормално. Ти сутрин говориш за ЛР, бонуси, продукти, бонус линии, ключов партньор, смотан партньор, не подхожда за нищо, заспал, умрял, не диши. Правим му изкуствено дишане, вече диши. Направил столични точки право, ще оживееш. И аз му казах, Боже, нещо е нормално. В семейство, къде съм пропаднала. На закуска, на обяд и на вечеря ние говорим само за ЛР и аз тогава му казах, Боже, вече си представям, че нашите деца ще ги наречем ЛР. И между другото, преди един
невероятно представяне, за енергията, която внесе и за безценните неща, които сподели с нас. Както виждате,